Здравейте, дами и господа, аз съм Инес. Днес ще ви покажа как да си изтеглите CSGO и Garry's Mod. На нашия приятел тук по скайпа си говорихме и казах му как да си изтегли CSGO и Garry's Mod, нали? Garry's Mod защо е 37 гигабайта? Така казвам. Няма нищо. Иначе не е 37 гигабайта, на мен ми тръгва перфект. Няма никакво. аз съм 4 рам, вас не знам и той тръгва само за 2 рами, за 3, за 4 рама тръгва. И оттам нататък пак може да тръгва. Така просто влизате в ето сайт и ще оставя под линк, ще оставя линка в описанията. Ще го оставя линкът. Ето тук влизате. Ето го CSGO. Ако питате това, кое е това, аз не го знам, не съм сигурен. Може да го видя. Енис, да. Са фенове на Half-Life, има и Half-Life 2. Да, има и Half-Life 2. Има и тази игра, не го знам къва е. Left 4 Dead 2. Аз зомбите, че е много хубава. Да, аз съм си го теглил, може да си го изтеглям, може да играем с нашия приятел. Така, ако искате да си изтеглите CSGO, цъкате тегли, това е тук. Ето това цъкате. Ако искате да си изтеглите Garry's Mod, едно е също, пак цъкате тук. Ако искате тази игра тук. И ще оставя линк в описанията. И да, от мен беше толкова и чао!